Всеки друг би пропуснал мача, но не и баща ми. За него няма невъзможни неща. Дори това да означава да обясни на баба какво е засада. Хубавото е, че може да връщаш отново и отново. Спирай на пауза. Записвай и превъртай назад с интерактивна телевизия от Viva.com. Вземи я в пакет с оптичен интернет и гледай над 230 TV канала. Над 60 от които HD. А за повече футболни емоции, избери 50 или 39-инчов телевизор Philips на супер цени. Viva.com. Различни заедно.